Здравейте, прекрасни хора! Днес в неделя ще си говорим на една малко по-разтоварваща тема. Надявам се всеки от вас да си е починал през уикенда, да е обърнал внимание на важните неща в живота и да се е презаредил за новата седмица. Темата, която съм избрала за днес, е моите непопулярни мнения. За тези от вас, които не знаят какво значи непопулярно мнение, макар че то се разбира, става въпрос, моето мнение по някакъв начин се различава от общо приетото мнение. Да ви дам пример. За мен в Пловдив не е много топло, аз обичам жегите, чувствам се добре, тъй че мога да ви кажа, че навън в момента е приятно, само че навън най-вероятно е 35 градуса и масово на хората няма да им е приятно. Тъй че това е моето непопулярно мнение за жегата, което е извън класацията, която ще направя сега. Просто ви давам малък пример. След като изслушате моите разсъждения, ще се радвам и вие да споделите вашите непопулярни мнения. Аз в момента ще ви дам 5, но тъй като мисля, че имам доста, мога да направя и поредица от такива видеа. Първото мое непопулярно мнение, което аз следвам от дете, това е, че никой не знае по-добре от мен за моя собствен живот. За го пред камера. Това не означава, че не уважавам мнението на по-възрастните и техния опит, но въпреки всичко го разграничавам като техен, а не като мой собствен. Ако мога да науча нещо от тях, да, бих се възползвала, но никога не бих слушала друг човек да ми дава ориентир къде да отида, какво да правя, как да действам в ситуацията. И да ви кажа, това толкова много ми помага, защото ако сгреша, знам, че съм сгрешила заради себе си. Знам, че аз съм си виновна, аз си нося отговорност и аз мога да поправя грешката си. Това работи за мен и аз така се чувствам най-добре. Второто ми непопулярно мнение е, че никога не е твърде късно. Четох и в коментарите ви, но като цяло съм го чувала и повече на живо. Хора, които казват, не, късно ми е на мен да занимавам с такива неща, или къде пък аз сега на 45 години първо ще почвам да се уча на нещо ново. Моля ви, докато сме живи, докато сме в добро здраве, докато имаме желание да направим нещо, човек винаги може да се научи на абсолютно всичко. Да, с годините може би става една идея по-бавно, ако искаш да научиш нов език на 60, сигурно ще ти е една идея по-трудно, отколкото да го направиш на 15, но в крайна сметка това няма абсолютно никакво значение. Човек, ако има желание, всяка една възраст е подходяща. Аз имах колеги, които бяха в моя курс на 52-3 години и тези хора най-накрая са имали възможността да запишат, да учат своето мечтано образование, тъй като преди това са имали много други ангажименти или са имали финансови проблеми, се налагало да работят, не е имало време за учене и подобни неща. И аз много им се възхищавах на тези хора. Бяха малко по-изолирани, може би, но въпреки всичко бяха толкова отдадени на образованието си, на обучението си, тъй че никога не е късно за нищо. Аз когато станах на 18 и отказах да запиша шофьорския си курс, чувах толкова крайни изказвания. Ти никога няма да вземеш книжка, ако не вземеш книжка на 18, то после никога няма да имаш време, никога няма да имаш възможност. Човек може да се научи да кара на всяка възраст, няма ограничение, стига да си в добро здраве, отиваш, записваш курсовете, учиш се, караш. Това, като се замисля, непопулярно мнение не трябва да бъде непопулярно мнение, но продължавам да виждам, че е непопулярно мнение. Продължавам да виждам, че хората смятат, че има ограничения във възрастта за някакви неща, което е отживелица. И се надявам да бъде възприето като отживелица. Моето трето непопулярно мнение е, че не е толкова страшно да си изгубен. Да не знаеш какво правиш, да не знаеш къде отиваш. Има една мания по сигурността, но сигурността пак истинска ли е? Дори ако имаме някакви уж сигурни неща в живота, колко са сигурни? Всяко едно нещо може да ни бъде отнето по всяко време, можем да загубим всичко, което имаме. Не е толкова лошо да си изгубен, тъй като ако си изгубен, вървиш по собствения си път. Чуждия път е този, който е оттъпкан, начертан и знаеш къде води. А твоя път още не съществува, защото ти сега тръгваш да го вървиш. И когато слушаш себе си, интуицията си, няма много ясна посока. Моето четвърто непопулярно мнение е, че животът не чака. Всъщност това не знам дали е непопулярно, по-скоро непопулярната част е, че няма как да станеш готов за нещо. Винаги ще се чувстваш неподготвен. Колкото пъти съм имала неща, с които трябва да се справям, винаги живота ме бута, аз спря да се почувствам наистина готова и да мога да действам със самочувствие и ме кара да се появя такава каквато съм
понякога ми се иска живота да спре и да ме изчака, да стана готова за нещо, преди да ме бутне в следващото предизвикателство и да се чудя как да се справя с него. Петото ми непопулярно мнение е, че не е арогантно да обичаш себе си и да си вярваш. Ей, колко такива коментари прочетох. Много си вярваш, много си повярвала. Аз вече ги приемам като комплимент, но е толкова е странно как го виждаме като нещо негативно. Ама ако аз не обичам себе си, първо как друг човек ще ме обича, второ как ще живее живота си, като не се обичам. В смисъл, аз ако не съм на своя страна, аз ако не се подкрепям, аз ако не вярвам в себе си, кой друг ще го направи това нещо за мен? В смисъл, какво лошо има в това човек да се обича? И още повече, когато ти обичаш себе си, започваш да обичаш и да приемаш и другите. Надявам се и вие да вярвате в себе си, надявам се и вие да се обичате или поне да работите по това, тъй като аз бих казала, че това е прекрасно чувство. Наистина да обичаш и да цениш себе си ти дава съвсем друго поле за развитие, имаш много повече възможности пред себе си и това по никакъв начин не е арогантно, напротив. Това бяха моите непопулярни мнения. Споделете и вие в коментарите си вашите непопулярни мнения или коментирайте моите, ако искате. И да, радвам се, че изгледахте до края видеото. Ще се видим в следващото. Ще ви оставя долу социалните ми мрежи да ме последвате и чао!